Това е тежък удар върху европейската идея, смята евродепутата. Препитанието на 200 000 български граждани е поставено на карта заради лобистките интереси на еврочиновниците. За България означава десетки хиляди безработни, стотици хиляди безработни. За Европа означава тежък шамар и ясно разкриване на лицемерието, на двуличието, на импотентността на политика, която противоречи сама на себе си. Не може да казваш, че си за Европа, а да рушиш единственото смислено нещо в Европа, именно един свободен пазар. Не може да ми говориш за свободна конкуренция и да налагаш административни пречки. Не можеш да говориш, че си за свободата, трите свободи на Европейския съюз, а да препятства свободното движение на хора, на стоки и на капитали. Това означава едно провал, атентат срещу идеята за Европейския съюз. Атентат, който ще бъде отговорност и лежи на съвестта на европейските бюрократи, словоблудци и празнословци. Лицемерието на еврочиновниците по отношение на пакет мобилност си проличало най-вече в разгара на епидемията с COVID-19, когато българските шофьори буквално са спасявали човешки животи, като са доставили лекарства и консумативи на държавите в Западна Европа. Белгийските животи, германските животи, френските животи, нидерландските, защото белгийските шофьори бяха хвърлили ключовете, бяха казали: нас не страх, няма да карам, отива на борса на труда, оправите се. И тогава тези, които налагат пакета мобилност, молиха нашите шофьори да не се прибират в България. Тогава тези, които наложиха пакета мобилност, молиха нашите шофьори да спят само в кабината. Тези, които налагаха пакета мобилност, молиха нашите шофьори да карат повече от 9, 10, 12 часа, който е против пакета мобилност. Всичко, което беше против пакета мобилност, те го караха да го правят, за да могат да закарат принцовките, лекарствата. България ще заведе дело пред съда на Европейския съюз в двумесечен срок от публикуването на пакета мобилност. С исковете ще бъде поискано анулиране на част от разпоредбите. Тази жалба и това дело ще бъде яка милата, яка милария. Ще има решение частично в наша полза след 7-8 години. Защото няма как да няма решение в наша полза. Но частично. И след 7-8 години. Тогава вече този бизнес ще изчезва. Тогава вече, между другото, най-вероятно и самия характер на бизнеса ще се промени, защото и автомобилите се променят, и концепцията за превоз на товари се променя. След 7-8 години е един успешен български бизнес, който, забележете, винаги е бил само захранващ се. Това е един от малкото бизнеси в Европа, в България и в света, който не получава субсидии от правителства. Той не иска субсидии. Напротив, той винаги е регулиран, винаги е под натиск, винаги плаща и винаги пробива сам. Това е бизнес, който работи само на кредит. Теглиш кредит, купуваш камиони, взимаш поръчки и сплащаш кредита. Освен България, срещу пакет мобилност са и още 8 държави – Полша, Кипър, Естония, Унгария, Латвия, Литва, Малта и Румъния.